Квадратура. Тишина. Най-хубавият аспект в астрологията, Слави. Квадратът е... Благодарение на квадрата има живот. Без квадратура няма как да има живот. Първата квадратура си рисуваме кръгчето. Така, имаме овен. Знаем, че от нулевия градус на овена рисуваме знаците. Отсреща имаме везни. И създаде Бог небето и земята. Хоп! И разделихме на две. И духа се прояви и имаме 4 точки. Четирите кардинални знаци, 0 градуса, 0, 0, 0. 0. Или говорили сме си, учителя казва, тук е духа, това е душата, ум, сърце. Това са 4 точки, през които се проявява живот. Или аз, той, работа, дом, ресурси, личност, общуване с ближния, отговорности пред обществото и така нататък. Много могат да бъдат производните на това нещо, но генералните производни са тези. Душата, израз на душата е сърцето, чрез сърцето се проявява душата, израз на духа е ума. Този квадрант първия се развива умственото тяло на човека, във втория сърдечното тяло. Тук вече се вижда какво сме развили и как общуваме с ближния. Обичай ближния си, който чете упражнението Сила и живот. Последните 2-3 беседи са много силен акцент, особено това. И тук е люби Бога с всичкото си сърце, всичкия си ум, всичката си душа и всичката си сила, т.е. как проявяваш наученото от тези 3 квадранта вече за обществото, за всичко, за как се проявяваш. И първата квадратура, която се получава от нулевия градус на овена до нулевия градус на рака, се управлява първата квадратура от Луната, лявата е от Сатурн, но в този случай специално на квадратурите, обикновено, знаете, при секстила, нали, се управлява от Меркурий, втори управител Уран. При тригона се управлява от Слънце тригона, втори управител Юпитер. Опозицията си е Венера, коинконсите са респективно Дева и Дева и Скорпион. Но при квадратурата специално акцента се пада на Сатурн, защото той носи изобщо темата квадрат. Какво спомняме си от митологията? Имаме създаденото от яйцето се чупи яйцето и горната част на яйцето е Уран небето, долната част е Земята, раждат се децата, детронира Сатурн бащата небе, небето изчезва и остава само света на материята, която се управлява от Сатурн. И поради това, че Сатурн владее всички форми и се влиза вече в материята и забравяме, че имаме небе, поради тази причина, ще ви разделя двете, поради тази причина Сатурн е господаря и на квадратурата, защото квадратурата са формите на нещата. Формите на нещата са в квадрата. Квадрата сам по себе си е фигура, която е устойчива, има 4 опорни точки. Пак ще се върна на беседата от днес. Ако си спомняте в началото, последната беседа, учителя казва, че сила има човек, който има основа. Основата е квадрата. Ако потъваш под всяка тежест, нямаш основа. Основа, ако имаш и сила да проявиш енергията. Значи имаш сила, имаш здрава основа, имаш опорна точка, имаш възможност да градиш. Всичкото това може да се случи само върху квадрат. По никакъв друг начин не може да се случи. Сатурн и Луната са двете планети, които се грижат за ресурсите
Те са тези, които се грижат за всичко, за да може да съществува материята и тя да се възпроизвежда. Луната се грижи и обгрижва всичко, което е свързано с живота. Сатурн се грижи и обгрижва всичко, което е свързано с ресурсите и управлението на... Тоест и двете планети са свързани с това да прибират. Значи, огнените преди Козирога, преди Сатурн е Юпитер, който е щедър и дава. След Луната е Слънцето, което е щедро и дава. И Луната и Сатурн имат функциите да прибират, защото те трябва да организират живота на всичките му нива. Самата фигура на Сатурн, виждате, че съдържа Луната в себе си. Сатурн съдържа Луната в себе си, плюс кръста отгоре, който е свързан с всички противоречия. Откъде идват противоречията? От това, че имаме дух, имаме материя. Имаме душа, имаме чувства. Имаме свят, който е единен. Невидимия свят е единен свят, видимия свят е свят на полярностите. И поради това се получават тези напрежения между единството, така нареченото символично единство и така нареченото символична полярност, и оттам идва генералния конфликт. И сега, като господари на квадратурата, четворката също съдържа същия кръст. Самото число 4 също съдържа същия кръст. Тази фигура е свързана с духовния свят, с възприемането и с духовния свят на Луната. И при Сатурн сме си говорили за глифа на Сатурн, че чрез противоречията разбираме принципите на духовния свят. След противоречията. Луната е самото поведение на духовния свят. Четворката също съдържа кръста в себе си като символ, като ориентация за това, че, знаете, говорили сме си за Питагоровата школа, че той работи с до 7, като седмицата е производно на 4-3. На четворката, която е свързана с света на материята и въпросната основа, върху която се стъпва, и тройката, която е символ на духовния свят. Така, на триъгълник. Питагор работи до тук. Това е 1, 2, 3, 4, 5 и толкова. Другите числа не са интересни за великите посветени. Като господари на квадратурата и Луната и Сатурн, съдържат в себе си цялото това противоречие, което е генералното. Сега ще ги разгледаме всичките квадратури една след друга, на кръста, който е свързан с кардиналните знаци, на кръста, който е свързан с неподвижните знаци, и на кръста, който е свързан с подвижните знаци. Поведението на квадратурите между различните качества на знаците е съвършенно различно. Поведението на една квадратура в неподвижни знаци е много по-различно от поведението на квадратура в кардинални или в подвижни знаци. Сега ще ги разгледаме всичките. Още малко само за Сатурн и за Луната. Знаем, че природата на Луната е обезпечаване на живота и създаване на живота. Природата на Сатурн е обезпечаване на ресурсите за живот, на външните, на формалните ресурси. На Луната са на психичните и емоционалните ресурси. Значи това са двете планети, които се обгрижват да съществува света на материята. Не значи, че те нямат проявление и за невидимия свят. Луната е изключително психичното огледало, което съществува. И знаете закономерността на Луната и на Сатурн, как се движат. Значи Луната от съвпад със Слънце за 7 дни става квадратура. Сатурн след 7 години прави квадрат на себе си. Луната след още 7 дена прави опозиция на мястото, където е бил съвпада. Сатурн след още 7 години прави опозиция на себе си. Втората квадратура на Луната е след 7 дена, на Сатурн е след 7 години. Втората квадратура. Съвпада на Сатурн със себе си е на 29 годишна възраст, на прогресивната Луна е на 29 годишна възраст, на транзитната Луна е на 29-я ден. Значи те имат огледално движение
Символично Луната е мъничкият часовник на движението на Сатурн, който е всъщност Сатурн е календара ни, а Луната не случайно месечина в български език, думата месечина означава месец. Луната е малкото часовниче, което ни ориентира набързо и всъщност това, което ни поднася Луната, тя е това огледало, което само за тези 29 дена тя обикаля целия зодиак и ни предава всичко от всеки един зодиакален знак. Има хора, които са раждани там в една определена няколко години, които са връзка от фигурите на Джонс. Всичко е между Везни и Козирог. 3 знака, 4 някъде имат и представете си, ако не беше Луната. Значи ти си фокусиран само в една малка част от зодиака, а Луната е тази, която те свързва с всеки един знак. Луната е тази, която помни всичките ти преживявания от предишни животи. Луната е това огледало, което ни припомня, че ние сме светлина. Значи ние слизаме в материята, която е управлявана от Сатурн, но Луната, отразявайки през нощта, защото символично влизането на душата в материята е нощ. Символично, защото душата, като влезе в материята, няма вече тая светлина, от която тя произлиза вечна светлина. И Луната, както през нощта отразява Слънцето и припомня, че там някъде има светлина, която само в момента не се вижда, докато е нощ, по същия начин Луната е това нещо в психиката на човека, което винаги държи спомена за това, че сме светлина и че идваме от място, което е свързано с вечния живот, божественост и така нататък. Така че Луната има изключително много функции, не е така егоистична, както много често я представят, нали, само като искам и така. И това проявява, защото тя трябва да храни живота. Няма как без тая нагласа на обърнато навътре към себе си. Така че тези две планети са изключителна двойка, много важна двойка. Двойката, която, пак повтарям, обезпечава живота ни в материята. И не случайно държи тази важна вертикала в хороскопа, едната част от кръста. И сега първите ще разгледаме кардиналните знаци, да си припомним какви са функциите на кардиналните знаци, за да видим какъв е проблема в квадратурата. Квадратурата като характер носи елемента на кардиналните знаци. Като характер. В квадратурата има амбиция, точно каквато има амбиция в кардиналните знаци. Кардиналният знак задвижва ново поле. Значи Слънцето ония ден влезе в Овен, и от тук нататък светлината започва да расте. Слънцето в Рака е най-силната светлина и от тук нататък светлината леко започва да намалява, но е повече от тъмнината и задава ново поле. При Везните се задава трето поле, при Козирога четвърто поле. Тоест имаме генерално смяна на посоката. Същата е характеристиката на квадратурата. Има амбицията, има силата в квадратурата, поради това, че носи конфликт в себе си, конфликтността на тази част от зодиака, това е годишната част, а иначе в денонощната част това е изгрев, залез, пладне, полунощ. Същото е, абсолютно същия. И точно какъвто е конфликта между полунощ и изгрева, същия е конфликта между слънцестоенето, зимното слънцестоене и пролетното равноденствие. Нали разбирате? Просто има различна тенденция. И оттам имаме цялата динамика, винаги когато има квадратура, си представяйте, че това е динамика между тъмнината и светлината. Това са принципи генерални, които стоят във всяко едно нещо. Дали се увеличава светлината, повече ли от тъмнината, какво? Имаме ли тъмнина, работиме с вътрешния свят. Имаме ли светлина, изнасяме външния свят. Имаме ли повече светлина, но намаляваща светлина, работим, за да подготвим идването, жънем плодовете на светлината. Имаме ли тъмнина, която е намаляваща,
както е от зимата до пролетта, но все още е по-голяма. Имаме растежа, който все още не е пъкнал на видимостта. Така че всяко едно нещо има тенденция и в квадратурата, която и да нямате в наталната карта, ще се появи в някакъв момент. Това нещо трябва да се следи като послание най-важно, което стои зад всичко останало. И така че в квадрата какво имаме? Тук имаме ето това напрежение. Едното се движи в вертикална посока, другото се движи в хоризонтална и този сблъсък на 90 градус създава напрежение. От тук идва конфликтността и от тук идва енергията в квадратурата. Няма спокойна квадратура. Даже и между Нептун и Луна, дет не знаят къде са. Такива. И там има конфликт, и там има динамика, и там има напрежение. Нищо, че не им личи. Напрежението може да е вътрешно, може да е външно, няма значение, но тази битка в ъгъла на 90 градус, накрая ме прочетете да си говорим за това как се разрешава квадратурата, тази битка в 90 градус ражда енергия. И сега тук идва най-важната част. Учителя казва така: страданията са част от възможността въобще да еволюира човешката душа. И говориме генерално, не само еволюция като термини на две движения, а генерално, за да еволюира човек, трябва да има напрежение, противодействие и някакво напрежение. И сега най-важният момент е това, което ние си създаваме и това, което ни е условие за да се развиваме. И по какво разпознаваме страданията, които ние си причиняваме и тези, които са ни от Господа. Не е лесна тая работа. Хич не е лесна. Значи, ако можеш да повлияеш, значи си ти. Ако е нещо, на което не можеш да повлияеш, значи ти е част от препятствието на пътя. По това нещо. Ако сам си създал нещо, си му сърбаш по парата като екстра, бонус. Си създал бонусче. Ако е нещо, което е непреодолимо, какво е непреодолимо? Знаете, има такива болести, които са по-нелечимите болести, които са свързани, те са кармични, нещо, което трябва да се изчисти. Защо идва кармата? И говорили сме си, това се занимава с Сатурн. Душата има път, избран път. И ние, като слезем и забравяме какъв е пътя и правиме така едно слаломче. Но слава Богу, не може да се отклониме много. Не се притеснявайте. Няма шанс много човек да се отклони. Малко, толкова. И Сатурн, понеже е проклетия, взима една линийка и мери. Тук си се отклонил 2 см, тук 3. Разбира се, говоря глупости, но метафорично, но гледайте ме какво мисля, а не ме слушайте какво говоря. Всичките тези отклонения в следващия живот или когато условията са подходящи, се връщаш в пътя, от който си се отклонил. Как се случва това? С болест, защото болестта смирява, с някакъв тип страдание, нещо, което не можеш да преодолееш, някакъв тип страдание, защото това също смирява. Защото тези отклонения се правят по 2 причини. Едната е егото иска да блести и го прави за сметка на нещо друго, или другата е изкушенията от външния свят, които те теглят и не можеш да си свършиш работата, която ти е предначертана. И това се вижда горе-долу в хороскопа. Няколко са нещата, които ориентират. Едното е опашката в Южния възел, едното е Сатурн, едното е Луната, едното е Плутон. Това са нещата, от които можеш да се ориентираш горе-долу, от какви са ти били отклоненията. Не е толкова важно какви са били отклоненията, важното е какво правиш, за да ги компенсираш. Мисълта ми е, че този квадрат ни връща в пътя. Квадратура между 2 планети, се раждаш с квадратура между 2 планети,
Тогава, когато между тези две планети е имало някога в предишен живот съвпад. Ти не можеш да кацнеш в един живот с квадратура между Сатурн и Марс, примерно, ако те някога не са били в съвпад. Защото квадратурата е втората част от изречението. Изречението е започнало, стигнало е до някъде и е дошла квадратурата. Тя не може да започнеш с квадратура. Това е част от пътя на душата и всичките и такива премеждия в тяло вече като влезе. И така, кардиналните квадратури, искам да кажа 4 неща едновременно. Кардиналните квадратури. Първата, която започва, е между Овен и Рак. Това е първата квадратура. Какъв е етикета на Овена? При Овена имаме импулс и енергия, която е насочена към някаква цел. И целта е изключително важна и е устрема към тази цел, значи това е от всичките знаци, тук имаме най-голямата бързина, която е към целта. Значи имаме едно движение, което е устремено в някаква посока. Възможно ли е да имаме грубост? Възможно е. Защото по пътя към целта стават някакви неща. Възможно ли е да не се стигне до целта? Не е възможно. Значи, това си го представете, как е фокуса е тръгнал нататъка и се стига просто без да има опция това нещо да не се случи. Имаме скорост, имаме цел, имаме енергия, това е огън, това е първия огън. Значи имаме движение, което е устремено, бързо, импулсивно и така нататък. Напред, движение напред. Какво имаме в Рак? Накъде е движението в Рак? Навътре. Значи при Рака имаме движение навътре. Имаме движение, което е свързано с, ако при Овена целта е важна, т.е. имаме точка, която е външна и от тази позиция, от която тръгва нещо, отива към точката, която е външна, при Овена, при Рака всичко е обърнато навътре, абсолютно също всичко, и цялата енергия на Рака е вътрешна енергия. Това е, ти не виждаш какво се случва отвън. Значи имаме движение, което първо е навътре, обратно на това, което е на Марс. Имаме външен покой, обратно това, което е не на Марса, на Овена. Имаме такава психична сила, огромна. Кое е еднаквото между тях? Целта. При всички кардинални знаци целта е най-важната. Те задвижват нова програма. При Рака също ще си стигне до целта, но никой няма да се бие тъпан каква ми е целта. Защото всичко се случва зад колубата на Рака, като животно говорим каква е. Значи тук имаме един модел, който пак стига до целта, но начина по който това се случва е съвършенно различен от този, който е на Рака. Имаме на Овена, имаме една емоционалност, имаме една ранимост, ако трябва да бъде изнесено нещо от този вътрешен свят, ако трябва да бъде показано или да бъде провокирано, имаме една страхотна ранимост, която как се защитава? С още повече затваряне. Значи колкото повече се ръчка, толкова повече. И сега какъв би бил конфликта между една планета в Овен и една планета в Рак? Представете си, това са две естества, които са съвършенно наши естества, вътре в нас. Това са две живо съществуващи все едно вътре персонажа, които единия
е абсолютно ориентиран в посока да се действа, да се прави, другия да се пази. И това е един конфликт, който е на пръв поглед неразрешим. На пръв поглед е неразрешим, но няма такова нещо в живота като неразрешимост, защото, слава Богу, нищо не стои на едно място. Идва момента, в който се задвижват нещата така, че започваш да разбираш как, после ще си говорим за разрешението на квадратурите, нали, през полуквадрата главно, как става намаляването на енергията. Сега ще ги минем най-напред знаците. Везни. В Овена имаме цел, с която отиваме навън. В Рака имаме цел, с която се движиме навътре. При Везните имаме цел, която ни движи назад. Символично. Не ме гледайте, аз не съм Везна в онзи смисъл. В онзи смисъл, но примерно Андрей го познавате повече, той е съвършената Везна. Значи, появява се нещо за разрешаване. Нещо трябва да се прояви или имаш някаква идея. Ще отстъпиш. Защо? За да имаш погледа общият и тук имаш първата опозиция, която се е родила. За Везната най-важно е обективността. Значи при водната стихия имаме емоционалност, при огъня имаме безпардонност, извинете всички огньове. При въздуха имаме обективност, защото трябва да се обмисли и няма да ръгнеш напред, а малко ще отстъпиш. Това са символично ви казвам, не че ще тръгне да отстъпва така, но отстъпваш, за да видиш и да прецениш как да бъде постигнато това. Пак ще го постигнеш. Абсолютно по същия начин ще си стигнеш до целта, както Овена, както Рака, но грациозно, елегантно, с разговор, с това така по пътя нещо, ако може нещо концертче, така нещо да стане някакво, нещо така по-красивичко, пътю така и пак ще си стигнеш до целта. Но начина по който стигаш е внимателен. Няма оная цел, дето Ирина. Има внимателност и по пътя е важен, пътя започва да се случва да е важен и пак се стига до тази цел, но за Овена, например, за всеки огън това важи, е изключително предизвикателство да започнеш нещо ново. Да минеш по някаква пътека, което ми напомня, това Везна съм аз в планината, ако може е така да няма пътека, да не е имало никога и така да газа напред. Докато за Везните това нещо не е типично. Говорим за чистите видове, каквито не съществуват принципно. Нали? Говорим за чистия вид. Разбира се, че ние сме много смесени, защото сега ако имаш 5 планети във Везни, между които няма Марс и няма Уран и Плутон, може и да си типична Везна, но това е рядко. Така, нещо говорих. Да. Една Везна не обича да минава по нови пътища. Значи там трябва да е оттъпкано, да е проверено или да е взела сводка Везната от други, да се учи от мъдростта на другите. Защо от въздушните знаци Везната е консервативна? Защо е консервативна? Екзалтира Сатурн. Кой го казва? Да. Екзалтира Сатурн. Значи Сатурн, понеже екзалтира там имаме една безрисковост. Каква е думата, като не обичаш риск? Какво? Предпазливост, сигурност. Да, предпазливост и сигурност. И тук виждаме голямата разлика между поведението на Овена, поведението на Рака, поведението на Везните. Виждате по колко съвършено различен начин подхождат към една идея, към която се стремят. Последен знак, кардинален, Козирог. Там на къде вървим? Нагоре. Точно така. Там вървим нагоре. И каква е разликата между вървенето нагоре с Овена? Защото Овена е напред и нагоре и Козирога е нагоре.
Значи при Козирога няма бързане, има търпение, има същата амбиция, каквато има в останалите знаци, но при Козирога тази амбиция е плод на най-много се постига, знаем, говорили сме го това, най-сериозните резултати по принцип са на Козирога. Козирога е резултатен знак сам по себе си. Там имаме завършеност и там имаме плод. Тоест, идеята на Козирога е да се тръгне, да не се бърза, да се обмисли всичко, да се постигне целта и там постижението и стигането до тази цел е с най-голямо, как се казва, най-голямо КПД, най-големите резултати са при Козирога. Така че при него имаме спокойствие, за разлика от неспокойния Овен. Имаме амбицията и сигурността по пътя, по който вървиме, за разлика от нетърпеливия и припряния Овен. Имаме търпението, елемент от който имаме в Везните. Значи при Везни и при Козирог имаме елемент на търпение, само че при Везните всичкото трябва да е в името на красотата и на мисълта, въздушен знак. При Козирога всичко е в името на това, в крайна сметка, какво ще се реализира. Тези 4 знака, тези 4 кардинални знака, начина по който се развива динамиката между всеки един с всеки съседен, такъв кардинален, или дали ще е Овен с Козирог или Овен с Рак, или Везни с Рак, или Везни с Козирог, а пък да включим и опозициите направо. Моля? Везни с Козирог, как е противоречието между... При Козирога имаме една амбиция и една хладност, която е нетипична изключително много за Везните, защото Везните са дружелюбен знак от всички знаци. Може би Везните са най-дружелюбният знак, за разлика от Козирога, при който целта е важна и има дистантност. При Везните няма такава. И за Везната важна е красотата и начина, по който се стига, дипломатичността, да е изразено, докато при Козирога има елемент на самото животно е свързано с катерене, с символ на покоряване на връх, до който не стигат другите. Значи там имаме една амбиция, която те води до по-високо място с нелесни условия, които се преодоляват в името на тази цел, без да се бърза като при Овена. Тоест там има нетактичност, а другото е дипломатично. Да. Това е... При Козирога няма нетактичност, да. Така, това са, значи, поведението на на взаимоотношението между кардиналните знаци, пак повтарям, е емблема за поведението изобщо на квадратурата като такава. Значи квадратурата носи въпросната амбиция, за която говорим. Квадратурата е напрежение, което дава тяга. Квадратурата ни спасява от това да блатясаме, от това да сме глупави, от това да сме мързеливи, от това да сме имали квадратура. Човек с повече квадратури има една вътрешна такава, което, разбира се, може да стигне до конфликтност, до Марс с Слънце квадрат в определени знаци. Са побойници такива, може да се сбухат. Аз съм работила така с един 30 и няколко години и той, като беше на 50 години, Джеки Стоев това, се сби с охраната на Тамън се беше родило СДС-то на Раковски и той отива нещо да говорим, там снимахме нещо с Петко Симеонов, с Желю Желев и Джеки не вижда и така чука на врата и така прави, гледате вътре за едни тъмни стъкла са събрали и пристига един, който е охрана. И му вика беги, беги, беги. И Джеки вика, искам да говори. Той вика беги, беги, беги. И той беги и Джеки му кипна Овена. И му кипна и се сбиха и се търкаляха от горния етаж от 4 етажа до долу, след което се разбра, че този олимпийски шампион по борба. И Джеки казва,
отиваме после в студията, седнали сме, пиеме кафе и Джеки вика: абе, то е опасно да се биеш. На 50 и няколко години на него за първи път му е дошло на акъла, че е опасно да се бие. Човека до такова прозрение дойде. Нали, така, нямаше нищо против да се, такава му е природа, иначе възпитан човек, интелигентен, всичко му е наред, но така обичаше да се позбива. След този случай понамаля рязко понамаляха изявите му, но той е спортист. Как се решават всичките тези неща? С спорта изразходва енергията или много работа, защото квадратурата това иска от тебе. Или да работиш много, или да спортуваш, или така как се казва, да се изразходва това нещо, да излиза в вид на както прави всеки един от тези знаци по различен начин. Вътрешните водните знаци при квадратура, например, един рак в малко по-ниско проявление, или риба, или скорпион, говоря за по-ниското проявление, той елегантно, ти няма да те външно да видиш това напрежение, което има, но той така елегантно ще ти прехвърли проблемите си и ще те задръси. В смисъл, пак го изкарва, говоря за по-нищото проявление, пак го изкарва и ти го тропосва и започваш ти да се занимаваш с това нещо. Тоест, това пак е енергия, нали разбирате? Това е енергия, с която не можеш да се справиш. И високото проявление успяваш всичкото това нещо да го вкараш в мирни цели, да вкараш цялата тая енергия. При ниското проявление отива при по бойщата и отива при конфликтите, отива при това да занимаваш другите със себе си и така нататък и така нататък. Така, това са кардиналните квадратури. При неподвижните квадратури имаме Телеца, имаме Лъва, Скорпиона и Водолея. Така. Това са неподвижните квадратури. Какъв е проблема при неподвижните? Не, че е проблем. Какъв е генерално на неподвижните знаци? Генерално неподвижните знаци трябва да фиксират зададената тема от кардиналните знаци и да я превърнат в реално съществуващо битие. Както импулса, който тръгва от овена, Телеца го хваща и го оформя. Както детето родено от рака, Лъва изявява от него творческия му потенциал. Както Везната е докарала баланса и отношенията, Скорпиона ги вкарва в сила, дава им сила и дава взаимодействието. Както Козирога е конструирал света, Водолея го вкарва в общуване в всичките. Значи, знаете, костенурката е символ на космоса. Много често в миналото в алхимиците това е знак, като видите костенурка, значи космос. И 4 крачета на костенурката винаги са в неподвижните знаци. Сфинкса е в неподвижните знаци. Евангелистите, знаете, в църква, като видите 4 знака на тези неподвижните знаци са неподвижните. Това са описани са в Библията и в Евангелията. Много често ще ги срещнете символично или не символично или директно. Това са 4 основни знака, защото те генерират основната идея. Основната идея на картата. Значи, Телеца са всички възможни ресурси, които съществуват на Земята, с които работи въобще природата. Лъва е целият творчески потенциал, божествения потенциал на човека вложен в него, който трябва да бъде изразен. Скорпиона е цялата магичност и връзка с духовния свят. Цялата магичност, тайнственост, връзка с духовния свят, цялата тая трансформация, през която разбираш, че не си само материя, има и дух, става в Скорпиона. Там става голямото преобразуване на всичко, ретортата великата
на космичния театър. И Водолея е мисълта и всичко, което човешката мисъл ражда, създава, наука и така нататък. Това са 4 основни неща. Значи имаме ресурса, божественото в човека, таинството в човека и всичките енергии и мисълта, ума на човека. Така че в фиксираните знаци, природата на фиксирания знак е да е навътре. Природата на фиксирания знак е да е обърнат навътре, защото трябва там тази енергия да се сгъсти, да стане такава, как се казва, същинска, да създаде битието на всеки един от квадрантите. Нали? Неподвижните знаци са средата на квадранта. И тази среда на квадранта, нейната работа е все едно да държи тя основата на въпросния квадрант. Върху нея се крепи квадранта. И конфликта в неподвижните знаци е дълбоко драматичен. Той е вътрешен по-скоро, отколкото външен. Значи при неподвижните знаци квадратурите между Телец с Лъв, между Лъв с Скорпион, между Скорпион и Водолей с Телец е много по-приемана такава като вътрешен конфликт, отколкото той е външния, дето ви казвам, че на кардиналните знаци естествената работа е да се сбият. Казвам го така, нали, всичко е в посока такава напред, другари напред. Докато при опозицията в неподвижните знаци, там конфликта е дълбок, не се разрешава лесно, той е по-труден за разрешаване, изисква се повече време в един живот, трудно да се разреши конфликт между неподвижни знаци, защото има претакане по-дълго. Неподвижният знак е бавен. Както примерно имаме един огнен знак, Лъв от неподвижните знаци Лъва, но той е магнетичен огън. Значи Овена е електричен огън, докато Лъва е царствено светещо нещо, което привлича към себе си, а не за Лъва си. Представете, той е на сцената, той иска да бъде обожаван, трябва да му се ръкопляска, трябва да бъде оценен, трябва публиката да бъде захласната символично. Всичко го говоря това нещо за Лъва, но той е спокоен и към него се движи всичко. Значи това е неподвижния огън. Водолея е въздух, който също е активен знак, но от въздушните знаци той е с най-голяма дистанция и най-бавен като преценка. Един Водолей ще обмисли, един Водолей няма да направи хаотични движения или нещо такова. Там е в смисъл структурирана позиция и се вижда цялата картина, се вижда докато се види цялата картина цялостно, имаме един такъв поглед, който е обобщителен, така да се каже, да. И все пак не забравяме никога, че Сатурн е неговия стар господар. И там имаме няма прибързани водолеи, има екстравагантни водолеи. Има такива, които са ексцентрични, но няма припряни водолеи. Говорим за чистата форма. Пак казвам, това, че някой е със Слънце във Водолей, не означава, че е носител на чистата форма на Водолея. Значи, за това ви казвам, че при неподвижните знаци има сами по себе си носят една такава, те са центъра, към който идват. Както към Телеца идват благата, към Лъва идва светлината, към Скорпиона идва енергията, към Водолея идва мисълта и космичното послание от всички посоки. Тая пасивност важи и за квадратурите по същия начин. Ще спреш ли за малко? И така при неподвижните знаци има този елемент на дълбока огън и дълбоко преживяване, и при конфликта при неподвижните знаци няма да го видите,
външно. Няма да е тая конфликтност, както е примерно, да, такава, като видиш някой, че е по-така наострен и ще кажеш, този има квадратура на Марс и Уран, сигурно така го тресе. При неподвижните знаци това е доста по-спокойно се развива и, разбира се, по-трудно се разрешава квадратура между неподвижните знаци. И сега, при Телеца имаме един магнетизъм и едно спокойствие, което е насочено като пак тип обезпечаване. Т.е. трябва да създадеш тяло на идеята. Тази идея е дошла от Овена и ти трябва да създадеш тяло на тая идея. И целият фокус на вниманието е в създаването на това символично, нали, говорим за тяло. Това може да бъде във всички смисли на думата. Да създадеш музикално произведение, пак е тяло на идея. Да изпееш песен, което е типичен телец, управляващ гърлото, пак е тялото на тази идея, която е дошла за песента. И така нататък. При лъва, значи Телец е един магнит, който така при лъва, колкото и да е магнетичен и царствен, той изявява. Значи при него процесът е да изяви вложеното в човек. Лъва е управляван от Слънцето, всеки път ще го повтарям. Лъва е сърцето на хороскоп. Това е сърцето на хороскоп. Значи там тече това нещо, душа. Тук става, тук става приземяването, тук става изявата. В лъва се изявява. И конфликта между Телец и лъв все пак не е толкова драматичен. Защо? Защото се управлява Телеца, си спомняте, Венера, лъва и Аполон. Те са много близки, като има много артистичност в двата знака. Има квадратури, които не са такива тежки много, както например Риби и Стрелец. Също имат много общи неща. Защото с Юпитер е управител бил на рибите, вярата е нещо важно, само че при едните е емоционално разливащо, при другите са космично, безпределно и така нататък, но и при двете има безкрайности и така нататък, ще го говорим това като стигнем на подвижните знаци. Та при Телеца и при лъва не е толкова драматичен, не е някакъв драматичен конфликт, за разлика от Лъв и Скорпион, където нещата вече са, питайте мене, носител съм на две такива, там е тежко положението. Защо? Ясно е защо. Защото Лъва управлява света и видимото, а Скорпиона управлява сенките. Сенките управлява. За Скорпиона е важно да търси причините на нещата, дълбоките неща на нещата. Лъва е важно да изяви това, което е излязло и е цъфнало на дървото като цвят, а Скорпиона се занимава с соковете, които корените черпат от земята. Къде ще им намериш на едното и на другото, къде ще им намериш общ знаменател да ги примириш? Едното работи с светлината, другото работи с тъмнината и с те преобразуващите всичките процеси, които са. Скорпиона е магнетичен и силен. Там имаме сила и вътрешна връзка с целия този потенциал енергиен, който съществува въобще. Енергията е причината да има материя. Скорпиона се занимава с това нещо, докато за Лъва е важна видимостта. И от тези две полета това е една от трудните квадратури. По принцип там е заложена генерално битката между светлина и тъмнина, генералната битка между светлина и тъмнина. Тя се изразява, тази битка между светлина и тъмнина, когато човек се роди с квадрат между Слънце и Луна. Това е време да примири тези две същности, защото ние сме тъмнина и светлина. Но когато имаш такива актьори, които ти го играят вътре в тебе, ти чрез тях разрешаваш
По принцип тази природа на тъмнината и светлината, от която ние сме част, тя съществува в нас, т.е. и двете съществуват с всичките си производни в нас. Следващия квадрат на Скорпиона е Водолея. И там имаме една така, как да кажа, хладна мисъл, една виолетова хладна мисъл към огън всепояждащ в Скорпиона. При Скорпиона, значи всичките са, виждате, значи те са земя, огън, вода, въздух, земя. Нали разбирате, че това е самото взаимодействие между стихиите, сами по себе си стихиите в този ред не им е лесно да се разбират. Защото един хладен, мислещ водолей е много далече от емоционалността на Скорпиона, която не е просто емоция, тя е драматична емоция. Там всичко е в засилени краски, всичко е просто, там не се казва боли ме главата, боли ме главата просто, т.е. Защо? Защото тази енергия... Няма такава глава. Значи едното генерира най-голямата мощ като енергия, другото генерира най-голямата мощ като мисъл. И тук... Въпросите после. И тук, ако имаме такава, как се казва, този конфликт на независим водолей, абсолютно свободолюбив, независим, по никакъв начин обвързваш се с нищо свободен водолейски принцип и притежанието на Скорпиона, който самата енергия на Скорпиона е такава, че всичко каквото мине около него, той лепи, той трябва да го контролира. Тук имаме страхотен контрол на всяко едно нещо и това е един от също така сериозните конфликти в квадратурите. Така. Водолей и Телец. Безобидна квадратура. Единия иска да папка, другия иска да чете. Не е толкова страшно. Принципно същия е проблема горе-долу, както с Скорпиона, така и с Телеца, е, че Телеца се занимава с това да създаде тяло и е ангажиран към този символичен продукт и ти не можеш да не си ангажиран с него, за да му създадеш така нареченото тяло. При Водолея имаме обратна посока, имаме свобода, имаме летливост такава и оттам идва конфликта при тези неподвижни знаци. Така. Квадратури подвижни. Те са една хубава такава смес между кардинални и неподвижни знаци, защото когато са активно действащи, са като кардиналните. Носят елементи и от двата вида. От кардиналните знаци носят елемента на това, че бързо могат да променят, както кардиналният знак завива, прави рязък завой. По същия начин при подвижните, но има и периоди, в които са пък като неподвижните, защото там трябва да си свършат работата и след това вече това нещо да го разнесат. Но са по принцип много леки. Много леки. В квадратурите, най-леките квадратури са в подвижните знаци, защото те са, те са неустойчиви. Подвижните знаци са свързани, природата на подвижните знаци е свързана с мисълта. Природата на подвижния знак. Независимо дали е земен, въздушен, воден или какъвто и да е, там има лекота в адаптация, в гъвкавост, в приемане, във всичко. Нямаме там устойчивост някаква и това прави разрешението на квадратурата много лесно, да, и бързо. И тук имаме вече, ясни са, имаме близнаци.
Дева, Стрелец и така рибката. Така. Близнаци, въздушен, събиране на факти, събиране на информация, трупане на знание, общуване с 25 канала, говори по телефона, пише във Фейсбук, ползва, другите не ги знам, ТикТок, снима, дава интервю и така нататък. Никакъв проблем от това. Девата е фокусирана. Говорихме си за опозициите, че най-тихата опозиция е риба-дева. Там имаме тишина и концентрация, но по същия начин лекота в мисленето и сръчност. Значи, мисълта на близнаците при девата отива и вече и като сръчност, защото мисълта и натрупването на знание много от всичко може да се информира и да получи знание, близнака, при девата вече го материализира. И материализацията е и мислене, науката сме си говорили, се ражда в дева, защото изследваш Земята и това е Меркурий, това е кадуцея на Меркурий. Значи тази бързина на мисълта става и бързина на пръстчетата като сръчност. Но изисква, като женски знак, пасивен, изисква все пак лека концентрация навътре, но това са два Меркуриеви знака, подвижни, бързо мислещи, страхотно адаптивни, никакъв проблем. Една конфликта между дева и близнаци е просто интровертно и екстравертност. Едното е много бъбриво с другите, докато при девата имаме бъбривост с нещото, което те интересува. Фокусирано. Това е единствения конфликт между двете. Следващия на девата Стрелец. Тук вече имаме генералния проблем между Меркуриевия знак и Юпитерианския знак е мащабите. От тук идва единствения проблем, защото Стрелеца работи генерализира огромни пространства, обобщава безкрайности и така нататък, докато за близнаците и за девата са важни детайлите и малките неща. И както казах за опозицията, като си говорихме между близнаци и Стрелец, ако близнака се занимава с дърветата, Стрелеца вижда гората. Същото е конфликта между девата и Стрелеца. Девата трябва да изработи детайла, Стрелеца въобще не го вижда. Той не знае, че има детайл. Той ако знае, може би ще се загледа, но не знае. Той е космоса, Алфиола, там някакви галактики, с такива неща се занимава. Философията като цяло. Значи един Стрелец ще ти каже нещо философско, дълбоко, девата ще пита нещо по-подробно, така това как е въобще това са. И от тези мащаби ще дойде конфликта, пак е разрешим лесно. Как се разрешава, говорили сме си много пъти. И в опозициите на Меркурий и Юпитер, и в квадратурите с Меркурий и Юпитер има един мост на знание и познание. Когато Меркуриевия знак се реши да качи малко по-нагоре, да търси повече познание, там вече става моста и става много лесно скачване и разрешаване и в опозиция, и в квадратурите на Девешко-Меркуриевите, и в последствие вече Нептун като втори на рибите. Стрелец и риби, казахме колко много общи неща имат. Те са като два Юпитерови знака, това са, значи за двата знака имаме безкрайност и безпределност. И двата знака работят с големи мащаби, и в двата знака крайността е абсолютно безинтересна. Абсолютно безинтересна. И
Сега, примерно вярата, защото това е най-лесният пример, при Юпитер идеята е да ти изведе съзнанието максимално далече, далече, докато се стигне до Бога, до съзнанието ти да имаш връзка с това, което е първопричината на нещата, защото по-голям мащаб от това няма. Значи при Стрелеца всичкото това става чрез разсъждение, чрез мислене, чрез астрология, защото човек, учейки астрология, работи с други мащаби. Ти факта само, че мислиш за един Нептун, че след 164 години пак ще влезе в Овен, факта, че това нещо седи в съзнанието ти и ти мислиш този цикъл как ще се развие, това вече те прави част от едно голямо безкрайно нещо. Тоест астрологията пак работи за това да свикнеш да мислиш в големи цикли и големи неща, докато при Рибата всичкото това е вътрешно. Значи ако за Юпитер е много важно вярата да е по някаква пътека, която все пак има някаква външна, примерно в православието има такива неща, които са свързани с църква, с празник, с нещо, което е или при другите религии. При нас в братството, например, има паневритмия, се играе всяка сутрин. Това е част от някакъв външен ритуал. Това е Юпитер. Докато рибешката вяра е дълбоко вътрешна, тя няма нужда нито да бъде декларирана, нито да бъде демонстрирана чрез нещо. Че ще отида на църква, че ще отида или няма да отида на паневритмия, или на изгрев, или че ще отида в Мека, или ще отида някъде и така нататък. Това е работа на Стрелеца, защото той чрез тези неща върху тях стъпва, за да си направи пътеката към Бога. Докато рибешката пътека към Бога е единствено само и дълбоко вътрешно преживяване. Това е знак, в който става най-големия фокус и завършване на нещо и най-дълбоко и най-дълбоката връзка и най-важната на всяка една душа е връзката из Бога и естествено, че в последния знак това се случва. И то вече няма нужда от нищо външно и свързано е с душа, психичност, усещане, интуиция и всякакви такива неща. Така че конфликта между Стрелец и Риба е до толкова, доколкото едното има нужда от демонстрация и външност и ако е малко по-разпиштолен Стрелец, от перчене така арогантност има малка, докато при рибите е ушмуленост симпатична. Така приятна, искам да кажа, скромна, жертвено готовна и така нататък. Така че, между Риби и последната квадратура, която остава е между Риби и Близнак. Там вече конфликтът е малко по-трудно разрешим, защото има между Риби и Близнак, това са две естества в нас, които носим, които са там, от подвижните квадратури, може би тази е най-сложната, защото едното е много активно, детско, бъбриво, търсещо, приказващо, неспиращо и така, и една риба, която е абсолютно оттеглена. Вече пак ви казвам, говоря за чистите форми на знаците, които не съществуват и които много рядко съществуват като в някъде, защото от конфигурацията в хороскопа, от подредбата, от аспектите можеш да бъдеш съвършенно различен. Давам пример отново със себе си. Аз съм съвпад на асцендент, луна и слънце в Везни и би трябвало да съм олицетворението на Везните. Нищо подобно, поради ред стечение на обстоятелства, нямам нищо общо с Везни. Освен, че обичам музиката. И съм женена за музикант. Шегувам се, разбира се, много още други неща има, но съм далеч от образа на Везната. Същото важи за всеки един знак. Така че като говорим за чисти форми, като казвам за рибата, че обича да е оттеглена и такава вътрешна, обмисляща и така нататък, това не значи, че някой, ако е риба, да кажем, аз не съм такъв. Такава е рибата, а не Хикс и Y. Как се разрешава квадратура и завършваме, че гледам нещо
Квадратни погледи. Така, учителя дава следната формула. Квадрат. Напрежение. Значи напрежението е, защото и едната планета иска да се изяви във ъгъла и другата иска да се изяви тук във ъгъла. Символично, нали, изява. И тук става високо напрежение. Високо напрежение и тук става страхотен конфликт, независимо в кой от тези ъгли това нещо ще се получи. И тук идва оная формула, това учителя го дава в младежкия клас, една беседа, почти цялата е свързана с квадратурите и разрешенията. И тук идва това, за което и друг път сме си говорили. Христос казва, не може ли да ме отмине тази чаша, Господи? Човека, това не е Христос, а Исус. Значи човешкото в нас винаги иска да мине метър, да не страда. Ако може, обаче иска да не страда и тук е конфликта. Като кажеш да бъде волята ти, Господи, не моята, а твоята, ма истински, да оставиш нещата в ръцете на Бога, Бог е тук. Това напрежение се разрешава, така, хоп, и идва при Бога. И ако си представим, че в четирите ъгъла имаме напрежение, може и да са само в два. Колко тригончета имаме? 4. 45 градуса е разрешаващия градус на квадратурата. Учителя, може би това е най-често срещания градус в беседите, много говори. На 45 градуса са голяма част от упражненията на паневритмията, като най-централно така е ум, на 40 всичко е в 45 градуса. Учителя казва, ъгъла на очите, ако свикнете да гледате на 45 градуса, това е връзката с духовния свят. На 45 градуса всичко това са символи. 45-я градус те изпраща в центъра на квадрата. Отидеш и в центъра на квадрата, нямаш квадрат. Казано е в едно изречение, изживяно е в няколко живота. Но има решение. Това е важното, че има решение. Така че пътя на квадрата, смисъла на квадрата, изобщо напрежението на квадратурата е за да те накара да отидеш в центъра. Това е генералната задача на квадратурата. Е да те накара да мислиш за това, че тук има център. И този център владее квадрата, владее триъгълника, владее кръга, в който е вписан, владее всичко. В кръга се разрешават всички дисхармонии в кръга. Всяка една точка от кръга е равно отдалечена от центъра, няма никакво напрежение в кръга, не съществува. Не съществува напрежение в кръга. Като друг аналог, който пак учителя дава много често в беседи, квадрата е земята, която притиска едно семенце. Какво е едно семенце? Едно семенце са всички възможности вложени в едно микроскопично нещо. Това микроскопично нещо, символизиращо божествения потенциал, който е вложен в едно семенце и такова, да ти даже не знаеш какво ще излезе от него, ако не го познаваш. Защото има много семена, които ние не познаваме и ти даже не знаеш какво ще излезе. Слагаш го в земята, символично това е душата, която влиза в материя. Забравя това семенце, че има светлина. Заравяш го с тази земя. Битката на това семе е божествена проекция в едно мъничко нещо. Битката с тази земя, да я преодолее, земята е тъмнина, семенцето се стреми към светлината. Това е квадратурата. Посаждането на семенцето е съвпад, битката на семенцето с почвата, която е над него, е квадрат, излизането на семенцето вече и вижда, че има светлина, хуква към слънцето и се отдалечава най-много, ако е посадено, тук пуска коренчета, тук тръгва напред, пробива земята, това е квадратура. Най-високата точка, до която може да достигне, е опозицията и в слизането във втора квадратура вече даваме плода, който пада тук, оставя семенцето и започва отново всичко.
Така че квадратурата е напрежението, чрез което раждаме. Без квадратура не може. Това е все едно да родиш без родилни мъки или да постигнеш нещо без да положиш никакви усилия. Не съществува такова нещо. Няма как да се случи. Ако си спортист, трябва да спортуваш като луд от сутрин до вечер. Ако си музикант, трябва да свириш от сутрин до вечер. Ако си метач на улици, трябва да метеш от сутрин до вечер. Каквото и да правиш, ти трябва да го изработиш това нещо, за да получиш накрая плод. Или евентуално помощи от държавата. Така че това е, без квадратури не може. Няма как без квадрати. Квадрата, затова ви казвам, че е най-хубавото нещо. Драги зрители.